Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие сте с предаването Среща, което се излъчва директно от второ студио на Българска християнска телевизия. Ние сме отново във вашите домове и носим привкус и нюанс на духовна свежест и на оптимизъм във връзка с бъдещето на всеки един от вас, във връзка с бъдещето на нашата многострадална Геновева, наречена България. И така, имам важни неща, които да дискутирам с моя гост и съм сигурен, че вие ще искате да станете участници и да чуете какво ще си кажем. Това са неща, които вълнуват всички ни, защото пряко са свързани с начинът ни на живот и търсенето на човешко щастие в нашите територии. Бог да ви благослови, останете с нас. Днес в студиото на Българска християнска телевизия имам на гости един мой истински приятел, един мъж, който е дал голяма част от живота си за добруването на българският народ, участвал е в политическия живот на България, бил е депутат в българският парламент за известно време. И днес ние ще говорим с него за неща от позицията на християнството, защото той е християнин. Той не е просто формален християнин, а християнин, който вярва в Бог, в Библията и живота му е повлиян изцяло от Бог и от Библията. Така че, нека заедно да приветстваме с добре дошъл в студиото на Българска християнска телевизия Красимир Момчев, който е председател на Българска християнска коалиция. И така, Краси, радвам се, че сме заедно и че в тези вълнуващи години, които си отиват една след друга и ние поустаряваме малко, нали? И както пее тази известна певица, животът ни се изплъзва като пясък през пръстите. Бих искал да посочим някои неща на християните, които ни гледат. Да посочим някои неща на приятелите на Българска християнска телевизия. Българска християнска коалиция, Българска християнска телевизия. Две прекрасни имена. Да коментираме някои от проблемите, да видим какво трябва да правим според твоята гледна точка като политик. И не знам откъде да започна. Може би, защо 20 и колко години станаха? 27 години. Един зрял човешки живот, една зряла възраст, ние все още не можем да узреем за западния стандарт на живот, за европейския стандарт на мислене. Къде се крият корените на злото, ако можеш така да кажем? Първо искам да благодаря за това, че имам възможността да бъда поканен в първата християнска национална телевизия, каквато е Българска християнска телевизия, за което аз много се радвам за успеха, който е постигнал тази телевизия и за това, че има огромна гледаемост. Когато разбрах, че християнска телевизия се гледа от толкова много хора, разбрах, че в България има много хора, които търсят християнството. Търсят християнските принципи, търсят християнските вести, търсят християнските взаимоотношения. Няма друго обяснение на това, че Българска християнска телевизия се гледа от толкова много стотици хиляди хора. Това е една надежда, че в крайна сметка годините, които сме си отдали за връщането на християнството в България, не са били напразни. Малко по малко нашия народ започва да осъзнава, че той е християнски народ, че той трябва да върне своите християнски принципи, начин на живот. За съжаление, все още не е осъзнал, че истинското християнство е свързано с промяна на самите личности в ежедневието им, в отношението един към друг. Оттам отваряне към цялото общество, за да може една нация да стане християнска, тя трябва да бъде в мнозинството си, като поведение, практика да изпълнява библейските принципи, които правят нацията християнска. Мисля, че
Това е проблема на нашия преход от 27 години. Този преход беше преход от социализъм, една форма на обществено отношение към капитализъм. Но капитализма се свеждаше само до черупката, отношенията към собствеността. Истината е съвсем различна. Капитализмът се е зародил в силни християнски страни, в Северна Европа и Америка. Има Макс Вебер, един философ и основоположник на религиозна социология, пише един труд на границата между 19 и 20 век, който се казва протестантския морал и духът на капитализма. С този труд Макс Вебер полага началото на християнската, на религиозната социология и доказва, че капитализма в чистия му идеален вид, какъвто е бил в 19 век, особено към края на 19, началото на 20 век, се е зародил в страни, където има християнски морал и това са били предимно протестантски страни. Това доказва той в неговия труд. Но аз не искам да акцентирам върху протестантската страна на този труд, а върху християнската страна. Защото християнството се базира на Библията и всички деноминации, били те протестанти, католици и православни, когато са стъпили здраво на Библията, те стигат до есенцията на християнския морал, който се съдържа в нормите на Библията и даже най-просто казано съдържа в 10-те Божии заповеди. Знаете, че когато се е създавала американската демокрация и бащите на американската нация са писали тяхната конституция, мисля, че Адамс е казал, че те искат да създадат общество, което се базира на 10-те Божии заповеди. И като тези 10 Божии заповеди станат основа на ежедневния живот на хората, оттам се развива едно общество, което е справедливо за всички. В България това не се случи. Значи, при нас имаше формално смяна на собствеността, грабителски, без всякаква демокрация в самата приватизация, без съдебна система, която да контролира приватизация. Значи съдебна система контролира всичко друго, но не и приватизация. До ден днешен почти не се контролират приватизационните договори. Но не това е най-важното. Важното, че преходът се свери до тази смяна на собствеността, която беше много несправедлива за мнозинството от българите, защото предприятия, които строят примерно 10 милиона, се оценяваха за 1 милион и се продаваха на работническо-менеджерски колективи за 100 хиляди. Тоест, от 10 милиона на 100 хиляди, разбирате, че 100 пъти е по-ниска цената. С различни форми на оправдание за всичко, което става. Но важното е, че през този преход нямаше морален преход. 45 години комунизъм насаждаше воинствен атеизъм. А нямаше преход обратен от воинствени към атеизъм, към ефективен и активен християнски живот. Защото в едно християнско общество, когато двама души сключат устен договор, те го изпълняват, стискат си ръцете и го изпълняват, поради обществения морал, който е наложен. И така е било поне един век, втората половина на 19 и първата половина на 20 век. В нашето общество се пишат 10 договора с по 100 страници и никой не ги изпълнява, и всеки гледа да излъжи другия, защото го няма морала. А когато една икономика се базира на лъжата, тя не може да просъществува. Първата работа на двама бизнесмени, когато сключат договор, е да помисля как другия няма да ги излъжи. Не как ще направят нещо заедно, не как ще развият нещо, не как ще направят добро за хората, за своите близки, за своите съкварталци, за своя град. Те гледат как да си осигурят гърба този, с който се договарят да не ги излъжи. А това е загуба на време, на пари, загуба на емоции, натоварване на целия бизнес. И в крайна сметка виждате ми, че нашия бизнес не върви в сравнение с останалите държави, докато 89-та година, като икономическо развитие, сме били близки до Чехословакия, сега сме на края на дъното на Европа. За мен една от основните причини е, че ние нямаме морално-християнски преход. Имаме икономически, но нямаме преход в духовната област, който да възстанови християнските корени на нашето общество.
Някой може да запита, защо пък са ни необходими християнски корени? Толкова години бяхме учени, че всичко ще бъде светло, че без Бог и без Господар най-добре се живее. Защо е необходимо в едно общество да има християнски корени, за да бъде то успешно? Доказано е просто, ако вземете историята и ако вземете просперитета на различните нации, ако вземете дори простия факт къде емигрират нашите млади хора, преди няколко дни гледах изследване, където млади хора, 50% от младите, които сега завършват средно и висше образование, имат намерение да емигрират. Значи ние сме изчезваща нация, но бавно за сега. Обаче ако 50% от младите емигрират, нацията много бързо ще свърши. Нали, това поколение, което сега е 20 годишно, трябва да поеме от утре на плещите си бъдещето на България. Ако тях, половината от тях ги няма, и то тези, които са най-образовани, какво става за страната ни? Питали са ме въобще, що трябва България да е християнски? Християнска страна ли е България? Християнски народ ли е България? Българският народ. Има неща, които се крият в нашата история. Християнска страна ли сме ни? Ако се върнем много назад, ние живеем на територия, в нашия район е проповедал апостол Павел. По Черноморието е бил апостол Андрей, първозвани. Това са доказани неща. Те са сложили основите на първите църкви в нашия регион. Тоест нашите църкви са дошли директно от апостолите. След това има развитие в различни посоки. Тези нелегални църкви, първи, втори, трети век, четвърти век, стават вече официални. Константин Велики създава новата християнска столица на света, Константинопол. Защо точно тук? Защото той е от Ниш. А Ниш е в старото българско землище. Първите пет императори на християнската Римска империя със столица Константинопол са родени на Балканския полуостров по нашите земи. Доказано е, че и траките не са изчезнали. Задават въпроси. Траките, какво е станало с тях? Нито са открили телепортацията, нито сме чули за чума, която да ги избие. Те просто са се вляли в населението на християнската Римска империя. В момента, в който се покръстват, примерно 10-5 век се покръстват и изчезват. Защо? Защото те просто се вливат в едно християнско семейство. И когато те влезат в една християнска империя, те вече не се делят по нации и по племена. Чак шестия император не е тракиец, е от арменски происход на Византийската империя и той вече започва елинизирането на официалния език и така нататък. Но истината е, че църквата по нашите земи идва от апостолските времена и винаги е била жива. Значи ние сме свързани с ранната апостолска църква тук. Абсолютно. Абсолютно. И интересното е и друго. Ако погледнете позицията на българския народ в световната история, по времето на Златния век на България, Симеон Велики, той плаща 21 000 държавни мисионери. 21 000 тогава, понеже населението е било 10 пъти по-малко относително в света, се има да пратиш 210 000. Всички държави на север от България, които са православни, са рожби на България. Това е Румъния, Молдова, Украина, Белорус, Русия. Всичките... Тоест искаш да кажеш, че бившия Съветски съюз, държавите от бившия Съветски съюз, са приели християнството от България. От България. И Словакия, включително, като Словакия приема от Кирил и Методий. Значи там първите ученици приемат в 9 век от Кирил и Методий, след което тези църкви, основани от Кирил и Методий, са били притискани от Западната църква. Появявало се... Те затова отиват там с славянската азбука в Словакия. Чак до Ян Хус. Те остават живи, макар и нелегални, и отново възкръсват по времето на Хус, така наречените хусисти. Това е пак църкви, заченати при Кирил и Методий. Но за България, казвам, че просто така наречените православие е рожба на България, изключение на Гърция, която си е директно апостолска рожба. Има един друг клон световен, който тръгва от тук. Значи, знаете, че 200 години има битки между иконоборци и иконопочитатели. Лъв III изхвърля иконите, идва друг император
връща ги и така нататък. Една императрица Ирина, 8 век, успява да наложи иконопочитанието. Веднага след това какво се появява по нашите земи? Появява се богомилите. Така наречените богомили. Всъщност истината е следната според мен. Значи, те богомили ги нарича историята. Те са се наричали християни и са делени на два типа, вярващи и съвършени. Свещеничето се наричало съвършени, там свещеници, монаси и така нататък, които стигат определено ниво на удареност на Бога и отделени от обществото, останалите се наричат вярващи. Самите те не са се наричали богомили или нещо друго. Според мен това движение се е появило като народна реакция на това, което се случило в Държавната църква, официалната, с въвеждането на иконопочитанието. И много силно се засилва след 1018 година, когато България попада под византийска власт и започва да се налага гръцки език в официалната църква. Тогава българските църкви остават нелегални, защото си говорят на български и служат под звездите. Нали, знаете, че те са ходили от село на село, от град на град, така както си ги учили апостолите. Както апостолите са обикаляли света, така да речем, с по една турбичка, боси и оскъдно облечени, по същия начин и така наречените богомили, български християни, са обикаляли и са носили тяхната истина. Говори се за тайна книга на богомилите. Няма, не можем да открием тайна книга. Има разни изследвания, но не се доказва нищо. Истината обаче за богомилите, когато се доказва, че те се молили с най-единствена молитва и това е молитвата Отче наш от Библията. Това е ми основната молитва. Обявяват ги за дуалисти, че се покланят на това Бога. Обаче, дуализма означава да почиташ два блога едновременно, лош и добър, и да им се кланяш и на двата, и да пренасеш жертви на двата. Да си, както нали, българския бизнес, примерно едновременно на двете големи партии, плаща и на двете, за да е сигурен. Който да спечели изборите, после ще бъде осигурен. По същия начин, дуалистите се молят на двата бога. При българските християни, наречени по-късно богомили, няма такова нещо. Те почитат един бог, добрия, истинския, съвършения и казват, че Сатана е княза на този свят. Това пише и в Библията. Има и тъмен бог, но те не му се кланят. Те просто казват, че има такъв и той влияе в живота на хората. Сега няма да влизам в детайли, но самият факт, че тръгват на запад, все още в Италия имат църкви основани от богомилите. В Босна цялата държава става такава християнска, така наречена богомилска. След това те тръгват на запад, стигат до Франция и се появяват катари, албигойци. И в един момент Западната църква създава един инструмент, който се нарича инквизиция. В документите на Католическата църква е казано, че инквизицията се създава, за да се спре българската ерес. Основната причина да се създаде инквизицията, това, което не се говори в България, основната причина за създаването на инквизицията в началото е било да се спре българската ереси. Когато те намерят църкви, където има такива неподчинения на папата църкви, те първата работа, която правят, събират им книгите, библии и всичко, изгарят ги и след това почват и тях да изгарят. И се чури защо те са влизали в кладите с песен на уста, защото това им е била силната вяра. Но това движение се стига до Франция, след това там се развиват други такива народни църкви, да ги наречем, и се стига до Вартоломеевата нощ, когато се избити хугенотите в Париж. Част от тях, особено аристократията, бяга в Швейцария и в Германия, и затова в Швейцария, Западна Швейцария е френско говоряща, а в Германия има аристократи, които също са с френски имена. Но това, ако го погледнете като движение на вярата през годините, стигаме до Мартин Лутър, където отново избухва учението за Библията и за това, че всеки християнин трябва да отговаря пред Бога и да чете Библията, за да знае точно какво иска Бог от него. За разлика от тогавашната практика в католическата църква, където на пръстосмъртните вярващи не е било разрешено да имат Библии. И се появява протестантството. Мартин Лутър, Бог дава сърце на
владетеля на Саксония, да му помогне да издаде Библията на немски език. Тази открива се печатарството. Някои се чурят защо се открило печатарството ми, за да се печатат Библии. Нали, Гутенберг прави първите печатна печатна, не за друго, за да печата Библии. Два пъти му палят фабриката, защото една Библия била като Мерцедес сега. Да имаш Библия е много скъп, защото се преписва 2 години на ръка. Тези, които са пишели Библии, са били богати хора, защото много скъпо си продавали произведенията. Гутенберг се успява за на година да печата по 200 Библии, докато един преписвач преписва за 2 години една Библия. И тези 200 Библии на половин цена носят огромно богатство за този, който ги продава. И се получават бунтови от преписвачите, палят на 2 пъти фабриката. Но в крайна сметка германеца започва да има достъп до Библията в оригинал на немски език, проверена от и събрана от Мартин Лутър. И като резултат се ражда Германия. Защото на практика как се създава Германия? Бисмарк я обединява от Прусия, като използва навсякъде обединението на малките княжества и държавици, които говорят на същия език. Защо обаче езика е същия в Пруция и в Саксония и в примерно западните провинции, по Рейн и така нататък? Защото тези хора вече са повярвали. Те имат Библии и четат Библията. И понеже Библията е написана на един език, те покрай Библията уеднаквяват. Те са близки племена, но покрай Библията уеднаквяват езика си. Така че съвременният немски, класически, нали, официален език е наследство на Мартин Лутеров език, на който е проверена Библията. Така че Библията създава Германия на практика. В този смисъл може да кажем, че България е рожба на 2 големи християнски течения. Едното е православието, другото е богомилство, което стига до протестантството. Протестантството, да. И същевременно е подложена на натиск от католицизма. Ние трябва да кажем истината каква е, защото папата натиска цар Петър в България, за да избие българските богомили, което се случва. Значи, нашите братя и християни отиват и проповядат по целия свят, а в родната България започват да ги тормозат и избиват. Но така или иначе, делото им е видно сега по целия свят. И в този смисъл не можем да не кажем, че няма как една страна, която е извор на 2 от 3, на 2 от 3 световни християнски деноминации, да не е християнска. Да, еми, виж какво, аз винаги съм признавал твоите способности като математик, но сега започвам да те откривам и като историк. Даже не зная дали хората с завършена история, висше образование, ще могат да дадат такъв отчет в това направление, какъвто ти даде. Тази справка е уникална. И така, България като математик и историк ти доказа, че е християнска нация. Разбира се, има идеологии, които върлуваха тук около 50 години и се постараха да закопаят тая истина и да я превърнат в нещо съвсем друго. Но на всички е ясно, че тези хора нямат нужда от нашето уважение, нямат нужда от нашето признаване, нямат нужда от нашата политическа подкрепа. Не агитирам за никого, просто знам, че семената на атеизма, семената на неверието, семената на безбожието, посети в българския народ, не са посети от християните. Те са посети от комунистите. И сега продължава да бъдат сети от техните наследници. Независимо колко свещи ще запалят, когато отидат на открито политическо събрание в църквата. Не искам да навлизам в тези неща. Вълнувам се всеки път, когато си помисля какво бъдеще би имала българската нация, ако те 50 години бяха прескочени. Или най-малкото, нали, не бяхме станали жертва на големите сили, на високите порти при подялбата на Европа. Нямаше да има такова нещо. Тези корени, за които ти говори, тези пътеки и тези сфери на влияние, те щяха да дадат
своят благотворен принос за България, за нас, за нашите деца. Краси, едно цяло поколение, даже две, са изхабени от тези отровни семена на безбожие. Аз се срещам с хора. Ние имахме щастието, че Бог ни срещна като деца, че благослови нашите родители, че ние получихме възпитание в къщи, че Бог съществува. Излизаме навънка, Бог не съществува. Влизаме в къщи, Бог съществува. Излизаме навънка, Бог не съществува. Влизаме в училище, Бог не съществува. Влизаме в църква, Бог е велик. И така, ние бяхме щастливи. Но аз срещам много хора, които се интересуват, чувстват липсата на нещо, чувстват вакуума в себе си и същевременно са проснати нокаут от безсилието да направят това поради промитите мозъци. Днес атеистите говорят, че вярващите хора, че църквите промиват мозъка на поколението. А всъщност промиването на мозъка стана точно от другата страна. От хората, които искаха да докажат, че България не е християнска, е светска страна, че религията би могла да съсипе бъдещето и така нататък. Нещо, което се оказа лъжа. Така, това са философски теми, това са болезнени теми, особено за мен и за нас, които се срещаме с дълги години с хора, които искат да повярват Бога, а не могат. Просто духовна парализа, сякаш оттам е минал един огромен октопод и е изсмукал вярата им. Така или иначе ние се молим, защото има надежда за всеки. Има надежда, защото християнството е надежда, Бог е надежда, Бог е милостив към всички. Така, днес ние живеем в една нация, която продължава да бъде раздирана от противоречия. Балканският синдром е пропълзал навсякъде. Така, аз бих искал да коментираш малко. Разпространението на християнството по нов начин през тези 27 години и доколко християните трябва да влияят на това общество не само чрез своето верою, но и чрез участие в политически и обществен живот. Благодаря за въпроса, защото той е много важен за бъдещето на нашата нация. Преди да отговоря на самия въпрос, искам да върна малко и да дам малко назад мислите и да си спомним как протече целият ни преход. Неща, които обикновено хората забързани в ежедневието си не са забелязали. За съжаление, целият ни български политически модел се създаде в периода от 92-а до 2000-та година. Основните политически партии се създадаха тогава. Основните неправителствени организации се създадаха тогава. Цялата ни държавна администрация, при устройството и на около западни релси, беше в този период. Всички ни обществени отношения се зародиха в този период, 92-2000 година. Ако си спомням, през този период президент в Съединените щати беше Бил Клинтън. Точно затова в България има такива парадокси. Защото Клинтън е представител на демократите. Това са американските леви. В Америка, тук когато говорим за леви и десни, обикновено разликите са икономически. Кой иска повече държава, кой иска по-малко държава в икономиката, кой иска по-свободен пазар, кой иска намеса на държавата в икономиката, кой иска по-големи данъци, кой иска по-малки данъци, дали да бъде плосък данък или да бъде с някаква друга крива. Въпросът е, че в щатите една от основните разлики между левите и десните е отношението към вярата и към християнството. Аз бях 2008 година, когато избирах Барак Обама в щатите, и тогава говорих с конгресмени от Републиканска партия, които загубиха тогава. Но покрай всичко друго разбрах, че две трети от парламентарната група на Републиканска партия в Конгреса са
Нюборн. Тоест новородени. Те не казват християни, те не казват християни. Да. Те като кажат, че са новородени, значи са новородени християни. Тоест това са хора дълбоко вярващи и свързани с американските църкви. И по тази линия Демократската партия е точно в обратната посока. Тя подкрепя всякакви организации, които са срещу християнството. На малцинствата, на национални малцинства, на сексуални малцинства и така нататък. И в България се получи проекция на тези отношения. Просто за да обясня колко е абсурдна ситуацията, мога да ви кажа Петър Стоянов, с който съм бил в една парламентарна група и се познаваме много добре. Ми е приятел и въобще имам най-добри чувства към него. Но той с кого беше приятел в Америка? С Клинтън. С левия американски политик, десния български президент. Очевидно, тази релация не е нормална. Нормалното е десния български политик да бъде приятел с Буш, примерно, нали? Защото трябва да имат сходни политически идейни позиции. Но той беше приятел с Клинтън. Тоест, нашото СДС беше на практика вързано с демократите. И затова в България все още няма истинска дясна партия, която да отговаря на виждането на християните в България по същия начин, по който отговаря на виждането на християните в Европа и в Съединените щати. Аз трябва да ви кажа, че изненадата, която се получи на тези избори сега в Америка, прави просто една скоба, дойде от това, че Тръмп беше подкрепен много силно от християните. Защото на едно събрание на представители, видни представители от различни църкви, мисля, че в Чикаго се провери, той каза едно просто изречение. Аз ще върна християнството в Америка. Колкото и да е странно за нас, това е истината, погледната от един кандидат за президент тогава. Той бил благославен от Били Греем и от семейството му и така нататък. Бил е в близки отношения с големи американски християни. И този път на тези избори просто християните гласуваха за Тръмп. Затова се получи разминаването между социологията и резултатите. Защото християнския глас не беше отчетен от социологията. Тръмп на пръв поглед изглежда странен политик, но в дъното на тази странност е това, че той има отношение към християнството. И затова не се говори. Говорят се за всякакви други работи, за отношението към миграцията, как ще да устрои страни и така нататък. Но това, че е дал обещание, че ще върне християнството в Америка, никъде не за померите, понеже те се владеят от антихристиянски сили. Един приятел, който живее там, българин, беше гидеонец и тук беше от Гидеон, това сдружение, което раздава безплатните библии. По хотелите. И това лято се видяхме. И той ми каза, ние сме много зле там, в Америка. Защо бе? Ми вече никъде не може да раздаваме библии в щатите. Можем да раздаваме, казва, само в хотелите. Но в болници и в училища не забраниха да раздаваме библии. Скоро имаше един случай, където арестувах един учител в Съединените щати, затова, че в неговия кабинет, не в класната стая, в неговия кабинет, в училището, намерили на рафта библия, което е било забранено. Вижте ли колко са абсурдни нещата? И явно американските християни са разбрали, че трябва да се обърне курс. Америка все пак е християнска държава. Значи, във връзка с изборите гледах статистика, 47% са християни евангелисти в Америка, 22% са християни католици и 1% има християни православни. Общо като ги съберете, правят около 70% от американското население са християни. Е нормално, когато те са мнозинство, да си изберат президента, който ще им върне християнството в Америка. Надявам се, че тази линия, която Тръмп повежда за възстановяване на християнството, ще окаже влияние тук, не само тук, но и в Западна Европа. Да. Защото, знаете, примерно за процеса, който се води в конституционния процес в Дания, там се води дело срещу държавата за това, че принуждава и по-точно тяхната официална лютеранска църква е дала разрешение на свещеници да венчават в църквата хомосексуалисти. Но с това разрешение на практика се получава голям натиск върху редовия свещеник, защото
вече тези общности почват да казват, ти, ако не навинчаеш, ще те тормозим, ще започнем да да водим дела срещу теб за дискриминация и така нататък, и някои се огъват. А това са основни принципи, които Библията ясно е казала. И това е нарушаването на правото на вяра и на християнски принципи за хетеросексуалния нормален християнин. Това е нарушаване на тези права. Ти нямаш право да откажеш да извършиш нещо, което Библията ти забранява. В това отношение българската конституция има един член, който много харесвам. И когато заговорят някои за промяна на конституцията, тя има много негативи. Но някои, когато започват да говорят за промяна на конституцията, започвам да се притеснявам дали целта не е този член 46, където е записано ясно в нашата конституция, че семейството е съюз между мъж и жена. Това е едно от големите достоинства на българската конституция, че семейството е съюз между мъж и жена. И е много трудно да се прокара закон, с който да се въведе официално семейство между двама души. Такива опити бяха направени и някъде по време на тройната коалиция се внезе поправка, мисля, че в семейния кодекс или закон за децата и семейството, не помня точно къде, но имаше едни промени, които даваха възможност да се узакони семейното съжителство. Но не семейство, само семейно съжителство. Когато двама души живеят на семейния начала, да имат право да се наследяват и така нататък, и да имат деца и така. Между първо и второ четене, Кирил Добрев, който беше тогава председател на младежката организация, внесе една поправка. И в това предложение, където се говореше за съжителство между мъж и жена, той предложи тези думи мъж и жена да се заменят с две други думи. Вместо да пише мъж и жена, да пише двама души. Което означаваше вече хомосексуално съжителство. Което се случи и в Гърция съвсем скоро, защото Ципра, знаете, Ципра си е атеист, не се закле пред Библията. И той процес до преди години, който беше невъзможен в Гърция, сега стана факт. Но в България не успяхме да го спрем. Интересното беше, че направихме една конференция в Радисън срещу парламента, покарахме около 30 човека депутати и дойдоха 10. Но една жена от БСП, забележете, което е странното, че от БСП беше тази жена. Тя беше от сутринта до вечерта. Ние бяхме поканили експерти по тази тема от Холандия, от Белгия, юристи и така нататък. Сериозна конференция беше за един ден. И тази жена беше депутатка от БСП и каза, от всичко, което разбрах до тук, разбрах, че това е една много голяма опасност за чистотата на нашето общество. Аз ще направя всичко възможно да го спра. И в самата парламентарна група, тогава на БСП, по време на тройната коалиция, може би било някъде 2007 година, стана скандал. Но две трети от депутатите гласуваха да се спре. И това не мина в българския закон. Затова казвам, че българска конституция има негативи, но има и сериозни позиции, които ни трябва да отстояваме. А като говорим за негативи, ще ви кажа какво, например, не ми харесва. В цялата ни конституция, на нашата християнска нация, нашата християнска държава, в цялата конституция няма нито една дума с корен Христ. Значи, член 13 се говори, че традиционното вероисповедание е източното православие. Но няма думата християнство. Понеже конституцията е писана от атеисти, знаете, че мнозинството в Великото народно събрание бяха комунисти и атеисти, те не им даде тяхното разбиране да сложат думата християнство. А това е много важно, защото понятието християнство е оформено в Библията, в Деяния на апостолите. Първите вярващи се нарекаха християни. И това понятие е библейско. Така че, ако има някаква промена в нашата конституция, много ми се ще да се въведе това, че ние сме християнски народ. Така както направи Виктор Орбан в Унгария и беше оплют и цялата световна антихристска глобална общност започна да по всякакъв начин да тормози Унгария. Обаче видите, че той получава по 80% одобрение и продължава да управлява. Той просто в тяхната конституция, в преамбюла, въведе част от една унгарска песен, която гласи «Боже, пази унгареца!» Само заради това се получи страшен вой. А примерно швейцарската конституция, нашата конституция започва в името на народа, нали? А швейцарската конституция започва в името на Бога. Това би било за мен едно правилно отношение
към нашия създател, повелител, творец и този, който всеки ден ни държи и направлява. Да му дадем необходимото място. Започни преамбюла или пък първото изречение в Конституцията с името на нашия Бог, който на практика е създал България, който на няколко пъти е възкресява, защото България, виждате, че на няколко пъти се възкресява. Даже и последното е възкресяване, 1878 година, не е било планирано по този начин, но Бог е имал друг план. Тогава е време да му се доверим повече. Защото, разбира се, ние имаме работа, която ще свършим, но когато живеем с разбирането, че Бог има едно специално отношение към българската нация, всички онези, които вярват в Него, защото за да приемеш, че Бог има специално отношение към българската нация, трябва да вярваш, че има Бог и че Той възнаграждава тези, които го търсят, а също така и има план за нашата страна. Всички хора, които казват, че вярват в Бога, това е едно голямо предизвикателство, да знаят, че нещо добро има да се случи. И Бог лимитира всички дори така наречени политически издънки. Той намира начини да подреже крълцата на гаргите, на орлетата, на другите, които искат да докажат себе си като велики фигури. И в един момент той стопира процес, стопира развитие, стопира ситуация, стопира решение. По какъв начин? Ние можем да мислим, че това е случайно, може да мислим, че това е стечение на обстоятелствата, някакво безумно решение и така нататък. Но Бог стопира. И аз вярвам това, което ти казваш. И наскоро с брат Илия Миланов ние дискутирахме златния век на България, разпространението на културата, разпространението на българщината, разпространението на вярата в Исус Христос, разпространение, както и ти спомена преди малко, в мисионерско направление, навсякъде. Ние вярваме, че трябва да търсим Бог за мъдрост и то хората с по-възлово значение. Аз се обръщам към политиците, които ни гледат. Може би ще кажат, да, ние познаваме Краси Момчев, чували сме за него. Този Благовест Белев, който води предаването среща, и него го познаваме, защото той често се явява тук на малкия екран. Вижте, обръщам се към вас с призива: започнете да се молите за вашето бъдеще, не за вашата реализация с цел полза, каквато и да е. Няма да коментирам това. Започнете да се молите Бог наистина да ви употреби за доброто и за благото роду, българското роду. Бог има план за тая страна. И аз вхвърлям предизвикателство към вас, уважаеми, ако ме слушате в този момент. Знаете ли каква велика радост ще бъде да участваш в Божия план за една нация? Да бъдеш съработник на всемогъщият, създател на всемира, за онзи, който създаде и контролира планетите, вселените, слънчевите системи и живота тук. Аз искам да ви кажа, че ако Бог не опази планетата Земя, до сега 100 пъти да сме катастрофирали в тая вселена. А ние живеем в Неговата хармония. Представете си да участвате в Неговия план за добруването на България, за промяната на България, за изкореняването на стотици години болка в тялото на този народ. И поставяне на едни нови релси, на една нова платформа с бъдеще за децата ни, за внуците ни и за българското родо като цяло. Уважаеми зрители, скъпи съотечественици, както казва политическия елит, ние сме ваши братя и сестри и ние сме заинтересовани за бъдещето на тази нация,
тази велика нация, която е пробудила цяла Европа. Аз знае, че в сегашното ни състояние, оглеждайки окаяните си одежди и авуари, поглеждайки към мониторите всяка вечер да видим дали нашето дете не се е появило в Скайп или в Фейсбук, да може да кажем няколко думи. Подобни неща за Божий план за България звучат нелепо. Може би, за някой от вас. Но ние не трябва да губим вярата си, а трябва наистина да се молим. Затова призовавам политиците, които ни гледат в този момент, заинтересовани да чуят какво казват тези мъже от тази странна, интересна телевизионна платформа. Включете се в този ход на Бога, който трябва да бъде изминат в следващите няколко десетилетия. С молитвата: Боже, нека да бъда Твой партньор. Нека да бъда Твой приятел, употребен от Тебе, ръководен от Тебе, да направя нещо добро за народа си. Аз съм сигурен, че Бог ще уважи и най-слабо произнесената молитва, ако тя е с искрено сърце. Така че, ако ние имаме желанието и търсим Бог, то Бог няма да ни остане, да ни остави без помощ. Защото е писано, че този, който уповава на Господа, той няма да се посрами, но довека остава. И аз съм сигурен, че Бог ще благослови такива мъже. И той ще ги благослови не само в материално положение. Аз знам, че има много хора, които са добри в материално положение. Обаче има много, много по-големи нужди, много по-големи проблеми, има много по-големи нужди за благославяне от Бога. И всеки знае себе си. Но така или иначе, ако е прозвучало леко патетично всичко това, нека хората да не приемат това като патетика или като популизъм, или защото ние не се борим за нищо. Ние просто сме загрижени християнството да се върне в тази нация България. Амин. И така, тъй като времето напредва, ние с тебе вече наближаваме края на нашето предаване. Аз искам в края, в заключението, как трябва християнина да мисли относно своя избор за политическа партия, за по време на избори? Аз знам, че това е един много широк въпрос, много странен, много, как да кажа, хората казват, това е демократично и всеки има право на избор. Каква е твоята гледна точка? Те, които наричат себе си християни, които вярват в Бога, как трябва да се ориентират по време на избори? Примерно. Ние в България често имаме избори. Аз мисля, че основната гледна точка, която трябва да има християнина, е всъщност две неща трябва да види. Първо, дали платформата на дадена политическа партия отговаря на библейските принципи. И ако има разминаване по-малък или по-големи, да прецени има ли смисъл тази партия да бъде подкрепена. Второ, да види кандидатите на тази партия дали са библейски християни. Не говоря за деноминация. Хора, които наистина вярват, които живеят ежедневно в живота си като библейски християнин. Защото когато аз съм бил в парламента, участвах в революцията срещу Жан Виденов, когато пенсиите бяха станали по 3 долара месечно. И знам, че когато си в повърховете на властта, единственият коректив е твоето собствена съвест и за тези, които вярват, имат страх от Бога, Божият поглед, който е над теб. Ако издигнеш човек, който е атеист, за него няма коректив. Обикновено тези, които нямат вяра в Бога, съвестта им също не е много силна и те се позволяват да се разминават със собствената си съвест в решенията си. Точно, това са проблеми на всички нива, особено тежки в съдебната система. Защото съдебната система в България и по целия свят е, на практика, това е съдебната система на християнски страни.
И когато се говори, че един съдия или въобще магистрат ще вземе решение по съвест, си има предвид, че той трябва да има съвест. А съвестта се оформя от страха от Бога. Другата съвест е фалшива. Затова трябва да на всички нива в нашата страна да бъдат издигани и избирани хора, които имат съвест и страх от Бога. Тогава ще станем едно нормално общество. Исус Христос е казал много ясно: ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Това се отнася за всеки човек в лично отношение. Когато тази истина, вяра и отговорност пред Бога, го прави свободен. Но това се отнася и за нации. В Библията не е казано, че това се отнася само за хора. Една нация познава истината тогава, когато става християнска нация. И когато стане християнска нация, тя става свободна. Тя създава ново образование, ново възпитание на младежите си, нова икономика, така че младите хора да не емигрират, да обичат родината си, да работят по-християнски и да се развива съответната икономика. В тази връзка съвсем накратко искам да припомня, че в Библията има много благословения, но има и проклятия. Казва се, че Бог благославя за 1000 поколения и проклина за 4, до 4 поколения. Нали така? Такива са библейските принципи. Аз няма да говоря за проклятията. Ще говоря за благословенията. Защото плюс всичко, което говорихме до сега, по време на разговора се сетих още нещо. България на два пъти е спирала покоряването на Европа от нехристиянски цивилизации. И може би, ако не беше България, Европа ще забере друга до Виена. А може и цяла Европа. Може и до Ла-Манш. Защото се забравя, че в началото на 8 век, някои историци казват 772, някои историци 705, хан Тервил, така наречен е хан Тервил, спира и разбива, някои казват 200 хиляди, някои казват 25 хиляди арабска армия, която е тръгнала за Виена. И поради това тези армии се пренасочват и през Гибралтар покоряват Испания и стига до там, където вече французите ги спират. Но не минават от тук, благодарение на България. Затова до 15 век хан Тервил, известен в източната и в западната църква като свети Тивериус, Тиверий, Тибериус, зависи от езика, но това е един и същ, това е нашия хан Тервил, който е пред за светец в източната и западната църква. Едва след 15 век, когато геополитиката тръгва в друга посока, се зачертва неговото име, защото не трябва да има именити българи в почитанието на съответните църкви. Това е геополитиката, го прави. Така че второто спиране, сега нямаме време, някой път, ако има време, пак може да говорим, но второто спиране за минутка само ще го кажа, това е когато България пада под османско робство или владичество, както някои казват. Това става, нали, края на 14-ти и началото на 15 век. Но в ония времена, когато не е имало автомобили, нито самолети, когато не е имало автоматично огнестрелно оръжие, нещата са се решавали с хладно оръжие, с примитивни оръжие и много всичко е зависело от човешката сила. Османските власти са загубили един цял век, целият 15 век, за да овладеят нашата територия. Не, че е друга. Нашата територия до Белград са загубили един век, за да я овладеят, защото имало местни въстания, имало е местни чети, всеки, който може да носи нож или вила, се съвъставали. И това е забавило тяхното нашествие към Виена. И те едва 16 век тръгват към Виена. Но до тогава вече Европа се окупитила. Така че благодарение на България и с цената на своето заробване и унищожаване на българската държавност, ние сме спасили за втори път Европа през 15 век. Това западните историци и западния елит някак си го пропускат. А ние го знаем, защото сме го преживяли и нашите деди са го разказвали. Затова България е изстрадала много, като с тези страдания тя е помогнала на Запад да остане живо християнството. И точно затова имаме право на благословение. Но трябва
Хиляда поколения не са минали от тогава. Минали са пет века. А, да. Нали? Аз вярвам в това благословение. Съвсем наскоро дискутирахме и другата линия на Божие благословение, което чака своя ред. Това е спасяването на 49 000 български евреи. Да. Но за да получим благословението, трябва да го поискаме. Да. Трябва да го поиска българският народ в един глас. И да го поиска народ, който вярва, че Бог е велик, не само велик, но съществува и че той народ принадлежи на Исус Христос. Защото християнството е станало извор, който се е разпострял наляво и надясно в тези земи. Благодаря ти за хубавото време, което ни подари. Благодаря ти за това, че сподели неща, които трудно може да бъдат чути в днешно време. Със сигурност това беше от полза и голямо благословение за зрителите на Българска християнска телевизия. Разбира се, след известно време пак ще коментираме в някое друго направление, в допълнение към нещата, които споменахме днес. А сега желаем на Българска християнска коалиция възстановяване и наистина, ако се нуждае от възкресение, но аз вярвам, че се нуждае от изцерение по-скоро, да вземе своето достойно място в България като обединител на политическите и духовни интереси на християните. Благодаря за добрите думи и за поканата. Да. Уважаеми зрители, бяхме ваши гости заедно с Красимир Момчев, председател на Българска християнска коалиция. Нека Божият мир, нека Божието благословение, нека Божията милост да бъде върху вас и вашите семейства, върху всички, които обичате. И се молете за България. Не само Бог да пази България, но Бог да благославя България, Бог да издига в България хора, които са богобоязливи и способни да ни поведат по правилен начин, прави пътеки заради името на Господ Исус Христос. Бог да бъде ваш покров и ваша крепост.